Ще видиш, Иване. Много са читави момчета. Трета катафалка вече взимам и не съм имал никакви ядови. Който съм возил, никой не се оплакал. Читави, ама парата е важна. Защото, гледай какви коли, гледай. Кой знае колко ще скъпи? Глупости, Иване. Те ги вкарват от Америка, от Канада. Даже и от Корея някой път ги вкарват. Всичко е толкова на оферта. Те зато и се казват Атлантик Драйв. Димек през Атлантическо море ги вкарват. А там всичко е на оферта, бе. Арио! Момчето! Да, Колко струва тази кола, тази се продава на 2500 евро. Това нещо се продава на 2500 ли? Ми тази тук, колко е? А тази е 2000 евро. Ето и магари! Ся. Тая е по-скъпичка. 3800 евро. Знам, че са по-скъпички тия тука, ама ако си поръчате от нас каквато искате, излиза много повече на оферта. Иване, аз ти казах, бе. Тук е мястото, бе. Слушай, Харпун, какви са тия цени, бе? Аз да не падам от Марс. Как може така кола да струва толкова малко пари? Тук има някаква схема, някаква измама има. Няма измама. Просто си я поръчвате, чакате около 2 месеца да пристигне. Това тук са на наши клиенти, които вече чакат да си ги приберат. Момче, моля ли аз да си поръчам направо една кола, бе? Искам да е черна, да е комби и да е с две врати. Иване, ти няма да купиш нещо, бе. Аз на тия цени кола ще взема две. Супер тога! Направо ще вземеш да платиш, значи и моята, и се не чисти сметките за ония пари, де ти можеш да ми връщаш. Ами добре, айде да изберем кола, да оправим документите и директно да действаме. Ама, Коли, аз за тия коли парички... Момче, дали ще можете един кръст да ми изрисувате отгоре, бе?